опуших байрака и извезах думите, които войводата ми бе заръчал. Свобода или смърт. Тази свобода струваше кръвта на много български и руски братя. Пазете паметта! Аз помня как бранехме прохода Шипка, не сещайки ни глад, ни жажда, ни вятър. Аз помня моите другари, които падаха около мен, как хвърляхме камъни и дървие, защото ни свършиха амунициите. Аз помня турските орди, които почти превзеха върха, когато дойдоха руските братушки на помощ с грамовни викове: "Ура! Пазете паметта!" Аз помня как криех се в Балкана и шумата ми бе постеля, що аз убих Агата, който набучи българската челяд на колове. Помнете паметта! Мемориалният комплекс "Пазителите на Стара Загора", изобразяващ самарското знаме, е създаден на 30 юли 1977 година в чест на 100 годишнината от битката при Стара Загора, където български опълченци от 1, 2, 3, 4, 5 и 6 дружина под командването на руски офицери, заедно с руска артилерия и кавалерия, побеждават армията на Сюлейман Паша на 31 юли 1877 година. Този паметник е символ на общата победа на българи и руси над Османската империя. Да запазим паметта! Пазители на паметта! Казвам се Сергей Махаев и днес с моите съмишленици съм дошъл пред паметника Алеша в град Пловдив. Един все още не разрушен паметник, за разлика от паметника на Съветската армия в град София. Един паметник, който символизира победата на Великата съветска армия и техните съюзници над кафявата чума, наречена фашизъм или национал-социализъм, както изберете, която кафява чума заплашително беше надвиснала на цяла Европа през 40-те години на миналия век. И ако беше победила тя, а не Съветската армия и техните съюзници, сега нашата действителност щеше да бъде значително по-безрадостна. Уважаеми съграждани, избрахме това място, символично място, поради липса на паметника на Съветската армия в София, за да ви съобщим за създаването, за инициативата на едно ново сдружение, наречено "Пазители на паметта". В момента се води една тиха война. Всъщност не толкова тиха, а вече озвучена от пискливия вой на флексовете, които нарязаха паметника на Съветската армия. Ние, от Пазители на паметта, а надявам се и всички вие, заедно с нас, се обявяваме против тази тенденция, против войната с паметниците, против преименуването на улици само защото са с руски имена. Обявяваме се против заличаването, изопачаването, опростачаването и изнасилването на българската история. Обявяваме се против това младите хора да знаят една съвсем друга история, а не такава, каквато е тя в действителност. Обявяваме, че безкомпромисно и неумолимо ще се бориме с всичко това, което преди малко нарекох неонацизъм. Ще го постигнем. Аз съм абсолютно убеден, ако сме всички заедно, различни политически формации, граждански сдружения, личности, които ще положим всички усилия, за да се справим с този проблем. Една от целите на Сдружението "Пазители на паметта" ще бъде също така да се бориме срещу бъдещите посегателства, срещу такива паметници като този зад мен.
Ще работим за възстановяване на добрите отношения между братските руски и български народи. Отношения, които в последните месеци са стигнали до нулева точка, дори и под нея, благодарение на усилията на съвременните ни управници. Помогнете ни и в тази кауза. Господи, какво доживяхме? Горе, ръка отрязана, вързана яко. Видях. Плува във въздуха, после слиза надолу. Горката. Време е вече. Ще я последва главата. Тялото на войника. Режем. Как е останал? И на работника, който до него прав е застанал. Режем и двамата. Хвърляме някъде там. След което следва бюстът на майката и главичката на детето. Време му беше. Нали? Стига ни е напомнял как го посрещахме радостно с цветя вместо с бомби и как с него тръгнаха хиляди наши войничета да разпасяват България, защото я обичаха. А бомбите падаха яростно. Зимните дни отминали. И самолети стотици, и колко хора загинали. Кой да помисли тогава за тези хорица, клетите, че те ще издигнат в София паметник на самолетите. А този паметник долу, днеска кому е потребен? Някакъв си войник и работник. И майка с бебе. Мила Българио, пак ли? Вечно добра и вечно послушна, толкова мъки понесла. Нима си пак равнодушна.